Отново сте с Будилник. Всички сме възпитавани и възпитаваме децата си на добри обноски. Как обаче да възпитаваме домашните си любимци? Това ще бъде темата на следващата ни тема. При мен вече в студиото, както вече разбрахте, е Грета и нейният собственик. Това е ветеринарният доктор Калина Кандулкова. Казва ми, добре дошли. Заповядайте при мен. Здравейте. Здравейте. Грета се справи прекрасно, като презентираше прогнозата за времето току-що с Ваня Бонева. Но ние всички много я харесахме и я заобичахме веднага много бързо, защото тя е изключително възпитано куче. Благодаря. За първи път и беше това с прогнозата на нея. За първи път и се справи прекрасно. За нашите зрители също не знаят, тъй като не сме направили демонстрацията, вие вече ни показахте на нас, но това е наистина уникално куче. Изключително възпитано, следва абсолютно всички твои команди. Как успя да постигнеш с такъв успех? С много работа, наистина много работа. Тя самата много добре знае. Горе-долу около 2 години ми трябваха, за да я подготвя. Тя в момента е на 5. Да я подготвя така, че да ми помага в това, което всъщност тя работи в училището, където тя е всеки ден на работа. Всъщност тя е част от твоя екип. Точно Ти така. възпитаваш кучета на добри обноски. Може ли сега да демонстрираме какво може да научиш едно куче? Грета, хаус? Voraus, nimm. Nimm. В кофата. Guck mal, hier. В кофата. Sehr gut. Dort в кофата. Sehr gut. Nimm. Komm hier, Greta. Nimm. Sehr gut. В кофата. Sehr gut. Aus. Почистване, общо взето. Hier. Greta, nimm. Sehr gut. Nimm. В кофата. Aus. Sehr gut. Nochmal. Nimm. Hier. Nimm. Sehr gut. В кофата. Браво! Dort. Nimm. Sehr gut. В кофата. Окей. Браво! Браво! Изключително. Окей. Винаги си получава лакомството след това. Ами, ако не е лакомството, ринга за нея е достатъчно мотивиращ фактор да направи каквото и да е. Много обича да играе с играчки. Защо винаги е с ринга? Ами, има желанието винаги да носи нещо в уста. Даже бих казала направо е проблем нейн, защото когато Като биберон, нещо такова, както при малките Да, бебета. точно така, като биберон. Ако не излезем с ринга, нещо друго ще намери на улицата. Пръчка, шише, капачка, кестени, жълъди, всякакви такива неща, с които непрекъснато подканва хората да играят с нея. Много обича да и се обръща внимание. А защо я говориш на немски? Твоите команди са на немски Ами, език. преди 5 години така реших. Първо в училището почти всички кучета са на български команди и това, че аз непрекъснато подавам някакви команди на български, хубаво тя да не се обърква. Индивидуално ли ги обучаваш кучетата или са в групи? Ами в началото са индивидуално и когато кучето се подготви достатъчно добре с всички команди и кучето и стопанина, тогава влизат в групи. Като групите са дребно и едропородни, според зависи сега. Не мога един Йоркшир, въпреки че на вчерашните снимки имаше и Йоркшир и Сан Бернар, но тъй като делничните дни хората не успяват всички да идват, правиме смесена група, но събота и неделя задължително са отделни групите дребнопородни и едропородни кучета. На тях на всички им говориш на български език. Това са Ами командите стопаните към им тях. говорят на български. Основно предпочитат този език като команди. Просто на тях им е по-лесно и по-удобно, вместо да се обременяват с това да помнят някакви други думички. Добре, не изпълняват ли само твоите команди или те просто научават думата и дори някой друг да им го каже, отново ще изпълнят? Ами всъщност, ако човека знае как да работи с кучето и знае думичката, кучето ще го слуша. Какво, например, мога да й кажа сега с Грета и да ме послуша? Ами в момента едва ли ще ви послуша поради простата причина, че аз съм тук. Тоест аз съм доминантният фактор. Тя знае, че моята дума е тази, която тя трябва да изпълни. Ако мене ме няма и се скрия, може би ще ви донесе играчката, може дори да послуша за кофата, да изхвърли боклука. Дори и за кофата? Да. Тя обича да прави това, което я караме, прави всичките команди с желание. А добре, със сила ли се получава това възпитание? Не е само с мотивация. Как така само с мотивация от нейна и от ваша страна? И от твоя Основно от моя страна, да я мотивирам. Окей, искаш да прескочиме това препятствие или не искаш да го прескочиш, но аз ще ти дам лакомство и ще го прескочим.
Нали, след като го прескочиш, си взимаш лакомството. Ако не го прескочиш, просто лакомство няма. Няма лакомство. А за какво е важно да бъдат възпитавани кучета? Да бъдат охранители? Това е различно, нали? Така, да бъдат охранители, да бъдат просто придружители? Да. Специална методика ли се използва? Различно е. Наистина, начин на работа е по-различен, тъй като все пак подготвяме кучето за различно нещо. Аз съм на мнение, че кучето пазач трябва да бъде обучено. Първо, стопанина трябва да е наясно какво значи кучето ти да е пазач. Това значи, че не може кой да влезе в дома, кучето няма да се зарадва. Не може просто някой на улицата да те спре и да ти скочи на врата. Хей, здрасти, как си? Какво правиш? Защото кучето това не го разбира и може да има съответно защитната реакция на кучето, която няма да е никак приятна за другия човек. Другите неща, на които се учи кучето, са важни, за да може кучето да се научи да бъде пазач. Не може да си извикаме кучето при нас, в същото време да искаме то да ни пази. Тогава стават грешки. Затова е важно в училището кучето, за да запише специалния курс за охрана и за охрана на собственика и неговото имущество. Е много важно преди това кучето да е изкарало изпита за послушание, да може кучето да ходи наредом без да дърпа водача, да идва при команда от собственика, да сяда, да ляга, да чака на място в тези две позиции. Хубаво е да се научи кучето да не взима храна от непознати, от земята. Всички тези неща са важни, да може кучето адекватно да се държи в една градска среда. Специално за нея тя вече почти заспива. Милата, ние изпустихме тук тя вече доста време. Да. Но тя може и да поздравява дори. Може, да. Грета, спиш ли, миличка? Грета, ти добра момиче ли си? А обичаш ли ме? Добре, браво. Добра кучка ли си? Добре, окей, браво. Получаваш бисквитка. Но ти си комуникираш изцяло с нея, т.е. може да си говорите напълно, разбирате се. Да, много е хубаво, че не ти опонира. Винаги се съгласява. Да, може би това е една от основните причини хората да си взимат домашен любимец, поради простата причина, че изключително добри слушатели. Дори някой път, когато си ядосан и му се скараш, то винаги след това, секунди след като си му се скарал, е готово веднага пак да дойде, да те нацелува и да ти каже: всичко окей, аз съм добре, не се притеснявай, не ми се карай. Страхотно. Понеже ти сама всъщност загадна за това, че вчера бяхме и при теб в твоето училище, заснехме един видеоматериал. Да. Сега ще го видим и след това ще продължим тук с Грета. Тя до тогава да се почине, защото после пак ще се будим. Ще починеш ли? Цак-цак? Добре, момичета. Хайде сега видеоматериал. Те ни чакат вкъщи, когато се върнем уморени от работа и очакват от нас време и внимание. Често пренебрегваме техните нужди и това има своите последици. Стана така, че след 6-я месец то водеше мен навън, а не аз него. Решението на този и на много други проблеми, пред които се изправят стопаните на проблемни кучета, е училището за кучета. Основният проблем с Виго е, че е много лаком. И тук се учим да не взима от другите стопани храна. И тук няма да вземе, защото ги е запомнил и ги е научил и знае, че тук е на училище и трябва да внимава. Друг е въпросът, че докато се постигне безусловен ефект, се изисква много време, енергия и търпение от страна на стопанина. В началото даже аз малко имах един такъв погрешен подход с леки удари, което изобщо е забранено. Кучето се стресна. В училището за кучета стопаните се учат как да комуникират с любимците си и да водят балансиран съвместен живот. Промяната беше двустранна. Кученцето стана такова, каквото аз искам до някъде. Може би и аз се трансформирах до някъде, както то би желало. Хармоничната комуникация е спасение от стреса не само за стопаните, но и за любимците. Също както децата, така и кучетата се радват да получават поощрения под формата на лакомство. Тя се чувства и горда, и наперена, личи си и по походката. Просто когато изпълни една команда и когато я поздравя, камо ли на града, вече съвсем различни стават нещата. Ценното на училището за кучета е сигурността, че любимецът ви няма да изтича на улицата и да го блъсне кола, а с упорити упражнения ще се научи и да не взима храна от чужди хора. Това, което аз си мислих до този момент, че всъщност си оставяш кучета като на хотел и ти самата ги обучаваш. Ще се оказва, че всъщност това се случва с самите стопани, заедно с тях. Да, всъщност не е изключен вариант да остават кучето си, но след това
задължително трябва да се работи с стопанина. Не е важно да научим кучето. Много е важно да научим стопанина как да подхожда. Колко е дълъг един час? Един час е един астрономичен час, с който кучето абсурд е да работи. Просто то дава на заето. Работи се 10-15 минути прекосили и след това трябва да има игра, почивка, да разнообрази животното, било то с стопанина с играчката или с другите кучета. Колко време продължава обучението? 2-3 месеца. Поне. Това са 20 часа има целият курс, 2 пъти седмично идват, като поне 2-3 месеца са в училището. Тоест обучението е един дълъг процес. Не става само с един час. Елате ще ви кажа как да го викате и нещата да станат. Днеска имат едни въпроси, утре имат други. А идват ли при теб агресивни кучета? О, да. Има и много агресивни. Тоест да се справиш с агресията в Абсолютно, кучета. да. Агресивни към други животни, агресивни към хора, агресивни към собственика, агресивни, когато кучето си пази играчка, кокъл, който собственика е дал и не може да вземе. И какво се прави в този случай? Ами, работи се отново върху това кучето да остави това, което не дава, или да отстъпи на собственика, срещу съответно някакъв стимул. Най-силният стимул е храната. Може ли да речем едно хапещо куче, защото има кучета, които хапят и кучета, които не хапят. Може ли едно куче, което е по-агресивно, да бъде оттучено по някакъв? Всъщност това на какво се дължи? Ами, основно първо трябва да разберем къде е проблема. Защо кучето хапе? Дали проблема е в собственика, в средата, в която живее кучето, или проблемът е в кучето? Дали в кучето проблема е генетичен, или съответно в последствие след раждането е придобило този било то навик или... Ако е генетичен проблемът? Ако генетичен е проблемът, както примерно някои бойни породи кучета си имат заложено желание да доминират към други кучета, тогава съответно стопанина първо трябва да е наясно с този проблем, че ние не можем да го изкорениме, тъй като ние обучаваме кучетата, не ги дресираме. Това са две различни неща, тъй като когато се дресира животното, се смачква инстинкта. При обучението инстинкта остава. Каква е разликата? Аз, примерно, не мога да... В случая ти казваш, че тя винаги се съгласява. Например, Грета с теб. Това не е ли вид дресировка отново? Значи Тоест тя не проявява характер. При нея нещата определено повече клонят към дресировка, защото кучето е толкова подчинено, че в момента, ако тук се появи някакъв много силен стимул за нея, примерно друго куче, инстинкта на кучето е да се изправи и да покаже: ей, аз съм куче, виж сега кой е по-възрастен, кой е по-доминантен, докато при нея това нещо би могло да бъде спряно и овладяно от мене. Да каже: не, това не го позволявам. Но доста пъти се съобразявам с това, че кучето иска все пак да подуши другото куче. И всъщност нейната най-голяма награда ще бъде точно това да й позволя, да отиде и да подуши кучето. Относно проблема с други кучета, когато кучето е конфликтно, наистина е важно да научим собственика да познава кучето. Кога кучето ще агресира и точно преди да се случи това, стопанина да успее да го преодолее, да го предотврати. Може ли за финал още нещо да покажем? Грета, искаш ли да покажем нещо? Камия. Камия. Грета. Фус. Фус, мами. Секунд. Малко спи още. Да. Хареса и тук. Зиц. Секунд. Окей. Ето, сега ще сложим тук 3 предмета. Грета, камия. Камия, мами. До мен. Пус. Секунд. Зиц. Ще работим ли? А? Искаш ли да работиш? Кажи, миличка. Искаш ли да работиш? Сак. Да, окей. Зиц. Найн. Камия. Грета. Камия. Харесате. Пус. Пус. И аз си харесах. Зиц. Сегут. Шишето. Гипс мия. Найн. Шишето. Найн. Грета. Шишето. Грета. Найн. Шишето. Гипс мия. Найн. Шишето. Гипс мия. Sehr gut. Aus. Sehr gut. Ринга. Ринга. Гипс мия. Гипс мия. Los. Sehr gut. Sehr gut. Ним. В кофата. В кофата. Окей. В кофата. Браво. Sehr gut. Хвърли ли го, че не виждам?
Добре, момичето ми. Повода. Гипс ми е повода. Гипс ми е. Найн. Гипс ми е. Него ще го искам. Гипс ми е. Гипс ми е. О, имаш да събираш още 3 буклука, миличка. Хия. Няма да измъчваме повече. Няма да имаме толкова време. Дай Ела при ринчето мен на нея. сега. Зит. Ела.